Кметът, освен че е осъден за непрозрачност и се крие, Коцев вече наостря секирата за данъци и такси. Стотици са предложенията за увеличаване на таксите и данъците. За сега съветът го спира, но тези ангелски намерения и титанични усилия, поне за боклука, са спрени. Заплахата обаче остава. Давам примери. По мое изчисление, всяко варненско семейство с 4 члена ще трябва да се бръкне с още поне 2000 лева за следващата година. Това е секирата на модела Коцев. И ето, вдигат се таксите за социални услуги, например за децата, за получаването храна в детските кухни. Вдигат се също така и туристическите такси, което е доста лошо за хотелите. Вдигат се таксите за тротуарно право, респективно ще се качат цените в заведенията. Кметът даже предлага да се вдигне и таксата, което е много интересно, за зоологическата градина за децата. Вдигат се таксите за услуги на общината. Има някои такси, които ще достигнат по 120 лева в община Варна. Да не говорим, че се вдигат и гробищните такси и се предлага да се отменят част от услугите, които са за уязвимите групи, примерно градски транспорт за пенсионерите и децата да не могат да пътуват безплатно. Брадвата идва, бъдете смели!